Здрасти, ние сме от Майнкрафт. Мултиплеер. А тук сме с един приятел. Да, това е епизод 1. И тук е един фейл. да, не знам какъв. Защо става така тук по-скоро. трябва да струшим. Да. Защото това може да го направим като къща. Да, като втори етаж. Приземен по-скоро. Да, по-скоро подземен. Да, подземен. Чакай малко. Той беше сложил тук един workbench, но не помня къде. Къде беше бе? Ето. Какво правиш? Стълби. Така. Той има желязо. Той има желязо. Гепи. Той го взе. Пак ти го гепи. Нищо. Ще дам това, може би. Оп. Взех си го! Това е един наш приятел, играеме мултиплеер. Само дето той не е при нас. Да. Това напълно на друго място, не знам къде. Май някъде в планината. Как в планината ще имаш интернет? Безжичен, все пак са в хотел. Да, прави си. Пък и на него му да ползва безжичен. Workbench. Аз това Венч. С едно Work Revenge. Нали? Да. Не, ти бе. Забравих какво исках. Да, пещ. Къде ще я слагаш? Не знам. Не трябва да въглища. Не трябва. Тук ще я сложа. Да гори. Да топли цветята. Той е сложил такава фиданка. Не знам как дървото ще порасне. Тука. Капанар. Я ме го върни. Не го взех. Той ми ги краде. Ма има още. Иди да копаеш долу. Май е открил желязо. Оборудване. Yes! Имаме едно, две, ни трябва още едно. Добре. В крадец стоя. 2. Имам си 2. Крадец трябва още едно желязо. Точно едно желязо ми трябва. Ще направя желязна кирка. Окей. Колко още може да записва? Доста може, мой. Моя снимах 8. Аз с моя снимах 8 минути. Моя би трябвало да може поне 5 часа. Повече. Да. Така е по-удобно.
Ух, Но това не е и по-удобно. падна. Как ще е по-удобно? Нали? Аз ще направи стая за отдих. Тс, Сериозно? Сол. Лопата. трябва да ти кофа. Уау. Ние сме имали много малка къща. Да, ето. Гле. Свобода! Пак. Дай една тука малко. Не, това ще няма да стане тук. М, Ето тук. м-м. Що? Може там при мината. Това не е Близо до мината. мината. Близо до мината, каза. Не бе. Нарочно тук ще я направя. Прелеглата. Спалния, да. Докато той е навънка... фермата. Така че, натам. Явно така ще стане. Още табели ни трябват. Имаме в мен? Не. По-добре да се остава някои неща. Да. Но да не ти ги краде. Ма как се заключваше съндъка? С приват, но аз не знам как. Не бе, това ще ми трябва. Както и това. И... Бък. Значи. Нарочно. Какво ще правиш? Табела. 9. 12 стигат. Той щупи леглото. Не бе, той е нарочно. Това е стаята за отдих. Да си починеш. Напиши стая за отдих. Или спалня. Както той направи. Не бе, не трябва тук, а още едно. Е така. Не, още едно даже. Тук и тук. Това е много яко. Не, тук бе. Много Фейл. съм тъп. Фейл беше. Това беше фейл. А така. И тук. После. Тук. Тук не мога, защото вече имам такова. Да. Сложи го от тук. Така. Той знае ли защо какво правим? Не. Е така. Да, спалня правим една. Той знае. Упс. Нещо стана. Готово. Явно от играта нещо. Не, с телефона ми пада ми батерията. Да. Малко ще се почина. Така, стига почина.
Добра идея, ще направим пакет. Да. Ами може. Не може всичко от камъни. Да, прав си. Ако искате да се присъедините към сървъра, той се казва craft-bg.net. Ще го потърсите в сървър лист. В Minecraft server list. Да. Server for 172 Minecraft. Версия 1.7.2. Да. Чакай, това ми досажда. Служи факла. Факла. Той сложи, нищо не. Да, нищо. Така. Жалко, че нямаме сняг да направим снежен голем, нали? Да ни пази къщата, както и желязо. I have an idea. What? Отивай надолу да копаеш желязо. Ще хода, но Да, ще копам. Само да нямам кирка. Имам workbench тук. Ще си направим. Копай доста, защото ни трябва 4 блокчета да направим Iron Golem. Няма да правим Iron Golem. Ще направим по една железна кирка. Окей. И меч. А не меч си имаме. Знаеш колко имаме? Бая. Добре, че ония ни даде. Жалко, че не ни даде диаманти. Да, хайвери диаманти. Ама той май беше на survival за това. Май, че беше, да. И е копал бая за това. Значи, ама той е енчантнати само. Неговите. Не видя ли? Той ходи в града и ги енчантва. Да. Пак се бъгна. Пустия. Аз ще купам в неговото находище. Както той си взимаше от твоя стандък. Не бе, нищо. Те са и на двамата. Ние тогава трябва да сменим табелата. Майтапа се. Не бе. Ще оставиме. Нека се опитал да плува в лава. Аз съм плувал. Ето. Само гориш си на глава. Кой не го знае? Прекалено пале. Тези, които не играят Майнкрафт, не го знаят. Ти? Аз играя Майнкрафт 2. В момента. Просто са компа ми няма батерия. Тук ще изрази много голяма глупост. Сега компютърът ти няма батерия. Сега. Няма батерия компютърът. Да? Лаптопа. Мисля, че говори за компа. Да. Ама ти нямаш лаптопа. компа. Да, знам, аз имам лаптоп. Да. Иначе на компютъра никога няма да му свърши батерията. Освен... Нощ ли е, бе? Или... Ами провери. Канико. Ами Ноп. да. Ден. Не, ден. Ноп. Ден не. Айде, може да спреш, ако искаш, да. Добре, това е. За отдих. Да, добре. Това е от нас. Това е първи епизод. Ако искате да няма се да присъедините... Айде, бързо, че нямам батерия. Чао. Чао.